Тази седмица във Вечните песни на България гостуват музикалното семейство Светла Караджова и Йордан Станимиров. Те ще се представят лауреатите от фестивала Пиленце пее. Ще разкажат какво е да носиш фамилията Караджови и бъдещето на българската народна музика. Само на 12 декември от 20 часа по Евроком с мен Владислав Славов.